Малко след като се върнаха от селото на Торалей, всички решиха да се съберат в къщата на Торалей и Дюс. Но там имаше ремонт и те разполагаха с твърде малко място. Вижте в епизода какво направиха. Докато Торалей седеше и чакаше, а Дюс беше излезнал, Торалей хрумна идея. Къде ще ги сложа да седнат? Какво ще ги направя? Цялата къща е в ремонт след тази врата. Боже! А дори не съм да подредила хола. Всъщност, сега докато е празен, може да й кажа да донесат столове или да изкарам резервните столове. Ще направя и двата варианта, това ще е най-сигурно. Даже може да сложиш една маса. Хайде, да почвам. Yes! Ски ми стават още няколко стола и цялата подготовка за гостите е готова. Ще запаля камината, все пак вече навън е хладно. Тези дни трябва да измия огледалото. Нека да забравям храната. Ще подготвя нещо бързичко или ще сложа една чиния и като дойде ще измислим нещо. Аз съм почти готова, но Дюс го няма. Какво сега ще правя? И телефона не си вдига. Вече започвам да се притеснявам дали ще стигне на време и къде е. Сигурно това е Дюс. Отивам да му отворя. Дюш, къде ходиш и... какъв е този пуловер? Да, затова майка ми, така, да, ми го оплете. Леле, Дюс, изглеждаш като... стома от мама, ако решиш, искаш и да го носиш. Ако не го сваля, мекичък е, да, просто ти не си свикнала да ме виждаш такива дрехи, сигурно. Не знам, искам само да ти кажа, че ти се забави, а гостите ти идват след малко. А ти даде идея да правим това глупав гости. Не намирам нужда от смисъл. Смисъл по-скоро. Да, даже нужда от смисъл. Защото това е твърде безмислено, че да има смисъл. Леле, добре. Хайде, защото ти наистина ще дойде след малко. Хайде, де! Те къде ще седнат всъщност? Ние нямаме достатъчно столове. И за това съм се погрижила. Трябва да измиеш огледалото. Айде да и аз да съм си сетила всичко, което ти ще кажеш. А ти то ремонт така и не го довърши. Хайде, сядай някъде. Цялата подредба развали Дюс. Добре, ще сядаш ли тук, докато ги чакаме, или ще седиш там и ще седиш на челна стойка? Нещо, някакъв филм приготвили ли сме да гледаме? Не! Ти не се прибра! Добре. Разбрах, аз съм виновен. Добре. Ясно ми е, че вече си го разбрал. Така че, обаче, всъщност... Айде, казвай, ако ще казваш нещо, стига с тия заеквания, че вече ме дразиш. Ако искаш, даже не ако искаш. Говори, с това твоето заекване, като почнеш... Да, ти ще посрещаш гостите. Добре. Ето виж, първи гост вече е тук. Отиди и го посрещни. Напротив, пуснах телевизора. И така... Какво е това турски сериал? Спри тъпия телевизор и изчакай своите гости. Провери всичко и ще те оставя сега да се оправиш сам самичък. Както аз се оправих преди да дойдеш. Няма оправяй се. Ето, първи ни гост е тук. Отиди погледни кой му отвори. Добре, взех това узо, което беше на супер ефтина цена. Намерих го много ефтино, въпреки че е супер скъпо. И подаркът ти ще го дам по-късно в разгара на партито. Добре. Ти си Джиджи. Добре, влизай. Настанявай се някъде. Мерси. Някой друг още чакаме ли? Да, доста. И как ще се съберем тук? Ще го измислим. Малко по-късно всички се събраха. А ти знаеш ли за какъв подарък говорите? Не, казах никой нищо да не носи. Казах, ако решат само нещо за хапане.
тогава тя за какъв коваряк не говори? Не знам. Ей, брат, какво става? Какво е това куче, бе, брат? Това е моето куче. Къде е Клео? Ще дойдат малко по-късно женките. Отидоха на някъде, след малко Джош ще дойде. Добре, влизай. Добре, влизай всъщност. Давай. Леле, какво ще кажа на Торалей за това куче? Какво? Нищо, брат. Давай, влизай. Ау! Какво е това куче? Неговото куче, къде да го сложи? През вратата! Брат, спокойно, ще измисля нещо. Торалей, не бъди толкова груба. Какво правим кучето? Откъде я знам, че ще доведе куче? Не знам, че аз не обичам големи кучета. Пред вратата. Добре. Пред вратата съжалявам, брат. Добре. Значи сте сигурни, че ще може да стане? Не. Добре, ще го сложа пред вратата. Здрасти, аз съм Джиджи. Аз съм Уди. Ей, брат. Леко Клео, ако разбере. Да. Няколко часа по-късно дойдоха всички и партито се разгорещи. След като всички се събраха и купонясваха, решиха вече да си лягат. Да, чао! Тая врата как скърца. Да, и течение, да. Вече ми се спи. И на мен. Хайде да лягаме. Хайде. Пижамата, нека да вгъте роба. Изкарай моята. Дис, какво правиш? Лягам си. Няма ли поне панталонче да си свържи? Не, за какво ми е? Аз по-погащи. Дюс. Добре, да лягаме. Малко по-късно. Остава, бе. Кучето. Чакай, сега ще звъна на Уди. Дръж го. Не, ти го дръж. След като се разбраха кой да хане кучето. Ало, Уди, брат. Какво е? Знаеш колко ти са? Забрави си тук кучето. Така ли? Аз го вързах. Вързах си го друг път. Въпросът е не, че кучето си го забрави тук. Безотговорник. Тихо бе. Че то как е влязло вътре? Влязло е вътре ли, да? Леле, аз забравих да го вържа. Може ли да си толкова тъп? Леле, добре, утре ще дойда да го взема. Утре чак! Млъкни, Торалей. Добре, сега може ли отново да го вържа отвън? Ама то отвън, той се притеснява от студ. Я стига, ще го сложим отвън. Кой говори там? Клео мърмори нещо. Какво казва? Торалей е страх от кучета, остави ги отвън. Мутни са. Не знаеш, че те чуваме. Добре, завържете го отвън. Хайде, момче. Хайде! Може ли е такъв заплес? Не може. Дай едно дяло. Джус! Дали си се лягал по гащи? Заповядай. Така. Джус, какво? И аз искам да се завия. Добре. Няколко часа по-късно. Торалей се изнерви от гадното хъркане на Дюс. Дюс! Да, не съм мигнала заради теб. Спри да хъркаш! Добре. Ау! Ръката му мирише на зрънчо. Ужас.
Ох и киха. Сега аз ще трябва да мръзна. Най-сетне сън.